Зад всеки надежден амортисьор стои дълъг производствен процес, в който всеки детайл има своето значение. Това са амортисьорите ECOS, разработени и произведени изцяло от Topmarks за Toyota Land Cruiser 200. Всичко започва от нулата. От обикновената заготовка постепенно се създават детайлите, които по-късно ще изградят готовия амортисьор. Първата стъпка е механичната обработка. Всеки компонент се изработва с висока точност, като се спазват предварително заложените размери и допуски. Именно тук се поставя основата за качеството на крайния продукт. Капачките, леглата и останалите конструктивни елементи се обработват един по един. Всяка операция е прецизно изпълнена, защото дори най-малкото отклонение може да повлияе върху точността на цялата конструкция. Следва обработката на корпусите и тръбите. Всеки детайл се подготвя така, че в последствие всички компоненти да образуват една здрава и прецизна конструкция. По време на производството непрекъснато се следят размерите и качеството на обработката. Контролът не е само в края. Той присъства през всяка една операция. След като всички компоненти са произведени, започва подготовката за заваряване. Всеки елемент се позиционира внимателно, за да се гарантира правилната геометрия на конструкцията преди окончателното съединяване. Следва заварачният процес. Тук отделните детайли се превръщат в едно цяло. Всяка заварка се изпълнява с внимание към здравината, точността и дълготрайността на конструкцията. След приключване на заваряването, всеки произведен детайл преминава през финална подготовка на повърхностите. Последната производствена стъпка е праховото боядисване. Освен характерния завършен вид, покритието осигурява надеждна защита срещу корозия и тежките условия, в които работят офроуд амортисьорите. Така суровият метал постепенно се превръща в готов продукт. Това е завършеният комплект ECOS Suspension за Toyota Land Cruiser 200. Проектиран, произведен и завършен изцяло в Topmarks. Всяка операция, всеки обработен детайл и всяка заварка са част от един процес, в който няма място за компромиси. Защото качеството не започва с готовия амортисьор. То започва още от първата стоманена заготовка.